Ако е това, причете ме си, дойдите. Сигурно си. Слави, скай ме тази песен, нали ти е кена? Но, не беше, сам беше. Давай кена ли? Това е кена. Ето, Елена се казва. Елена, да. 5 бутилки уиски. Я дай ме ама тя каза. Ама бе, качи се да те вози, май да качи се. Сега ще отпуска сцена. Ти какво си зъбиш?